Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. В предаването днес ще се спрем на една тема, която разглеждаме от години, която засяга всички нас по един или друг начин, граждани, бизнес, местни, а и национални власти. Става въпрос за така наречената кохезионна политика на Европейския съюз или регионална политика на Европейския съюз или политиката на сближаване. Защо казвам, че влияе и засяга всеки един от нас? Защото именно на средствата от тази политика разчитаме за ремонтите на улиците, на тротуарите, на детските градини, на училищата. Разчитаме за финансиране на инвестициите на бизнеса в иновации, в ново по-модерно оборудване, в нови технологии. Така че какво ще се случва и какво предстои да бъде реформирано и в нея. Знаете, че говорили сме за това и в предишни наши предавания в годините, че във всеки един програмен период комисията прави ревизия на своите политики. Регионалната или кохезионната политика не прави изключение от това. Като водещия мотив е да бъдат извлечени уроците от добрите и не чак толкова добрите практики, които са създадени в периода на изпълнение на даден програмен период. Какво е добре да бъде променено, за да бъде тя доста по-гъвкава и доста по-достъпна и за бизнеса, и за местните власти, и за гражданите като крайни нейни потребители. Една такава много съществена проява на гъвкавост беше, когато настъпи COVID-кризата, за първи път всъщност комисията преразгледа всичките правила, които има в сферата на регионалната политика и ги отвори максимално, за да може да подпомогне и регионите, и хората, и бизнеса, и местните, и регионалните власти да се справят по-устойчиво, по-успешно, с много по-малки социални и икономически сътресения, да се възстановят от кризата. Именно в този смисъл беше създаден и механизма Следващо поколение Европа или Next Generation EU, благодарение на който бяха създадени плановете за възстановяване и устойчивост на всичките държави членки. Разбира се, в рамките, зададени от комисията и съгласувани с правителствата на всяка една държава членка. На 29 септември в петък България изпрати до Европейската комисия искане за изменение на своя план за възстановяване и устойчивост. Искането на България се основава на необходимостта да се вземе предвид преразглеждането в нисходяща посока на максималния размер на безвъзмездните средства по механизма за възстановяване и устойчивост от 6,27 милиарда евро на 5,69 милиарда евро. Преразглеждането е част от актуализацията от юни миналата година на коефициента на разпределение на безвъзмездните средства по механизма за възстановяване и устойчивост и отразява сравнително по-добрите икономически резултати на България през 2020 и 2021 година в сравнение с прогнозните или първоначално предвидените, когато е бил създаван планът. Предложеното от България изменение на плана, което сега ще бъде оценено от комисията, засяга общо 17 инвестиции, включени в първоначалния план. Средствата за някои от тези инвестиции са намалени, като например инвестициите свързани с енергийната ефективност на обществените сгради, националната инфраструктура за съхранение на електроенергия от възобновяеми източници и модернизацията на болничните съоръжения. Три инвестиции са премахнати от плана, а именно тези в подкрепа на цифровата трансформация на Български пощи, изграждането на интермодален транспортен терминал в Русе и цифровизацията на управлението, контрола и ефективното използване на водите. Сега Европейската комисия разполага с срок от до 2 месеца, за да прецени дали измененият план все още отговаря на всички критерии за оценка съгласно регламента за механизма за възстановяване и устойчивост. Ако оценката на Европейската комисия е положителна, тя ще направи предложение за изменено решение за изпълнение на съвета, за да бъдат отразени промените в българския план за възстановяване и устойчивост. След това държавите членки ще разполагат с до 4 седмици, в случая България, за да одобрят
държавите членки на Европейския съюз ще разполагат с до 4 седмици, за да одобрят оценката на комисията, която засяга България. И отново продължаваме с темата за регионалната или кохезионната политика, но този път ще се пренесем на един друг полуостров на Европейския съюз, именно Пиренеите, Пиренейския полуостров, където в рамките на председателството на съвета от страна на Испания на 28 и 29 септември в Мурсия се проведе неформалната министерска среща по общите въпроси и политиката на сближаване, на която бяха обсъдени въпроси като разширяването на Европейския съюз, освен тези, които засягат директно кохезионната политика. В следващите кадри, в следващото видео ще видим и кадри от откриващата сесия на тази неформална среща, в която, разбира се, водеща роля, водеща реч има комисар Елиза Ферера, комисарят отговорен за регионалната политика на Европейския съюз. Сесиите като цяло се съсредоточиха и върху въпроси, свързани с отворената стратегическа автономия и кохезионната политика след 2027 година, така наречения Кохижън 2.0. Въпреки че настоящия програмен период започва с известно закъснение, в резултат и на COVID кризата, и на което пък доведе до забавяне в договарянето на средствата и на програмите на не две държави членки, все пак наближава средата на този програмен период и е време комисията направи своята оценка, своята ревизия, за да знае какви предложения за промени да започне да подготвя още сега, предложения за промени към държавите членки. Дискусиите се проведоха на фона на неформалната среща на държавните и правителствените ръководители, която трябва да се проведе в Гренада през този месец, в началото на този месец, и в рамките на която разширяването на Европейския съюз също се очаква да заеме централно място. Основният фокус на неформалната среща на министрите в първия ден, четвъртък, 28 септември, беше върху необходимостта от вътрешна подготовка за евентуален Европейски съюз с до 36 държави членки и в същото време засилване на подкрепата за страните кандидатки за Европейския съюз, с останалия свят и с трети държави, т.е. в пряка връзка с концепцията за отворено стратегическо самоуправление. Тези два взаимосвързани въпроса всъщност формират основната подготовка за новата стратегическа програма на Европейския съюз, която следва да бъде одобрена до година през 2024 по време на Белгийското председателство, но чието елементи се очертават по време на текущия испански семестър. Разширяването на Европейския съюз, както казах, беше част от неформалната среща на министрите в Мурсия. Там се състояха поредица от работни маси под ръководство на комисаря по разширяването и политиката на съседство Оливер Вархели, всяка от които се занимаваше с една от основните въпроси в подготовката за евентуално разширяване, като например въздействието на разширяването върху политиките на Европейския съюз, концепцията за постепенна интеграция, как да се доближат страните кандидатки до Европейския съюз по време на дългия процес на присъединяване. Знаем, това беше процес, през който и България сравнително неотдавна в исторически контекст, в историческото измерение на времето премина. Институционалните въпроси, които трябва да бъдат реформирани, за да направи Европейския съюз годен за бъдещето разширяване. А съответно, местните и регионални лидери и регионалните лидери изложиха от своя страна ключови искания в становището си относно бъдещето на политиката на сближаване, изготвено от президента на Комитета на регионите Кордейро и председателя на Комисията по регионално развитие Емил Бок. Няколко дни преди неформалната среща, кадри от които гледаме, на министрите на Европейския съюз, отговарящи за политиката за сближаване, в Мурсия, в Испания, градовете и регионите отправиха първите си искания за това как трябва да изглежда така тази изключително важна политика в бъдеще. Реформираната политика на сближаване трябва да се справи с възникващите неравенства, да бъде по-проста, по-опростена като процедури и изисквания, здраво вкоренена в териториите на Европейския съюз,
Настоящите макроикономически условия следва да бъдат премахнати и следва да се създаде нов механизъм за спешни случаи, за използване на средствата, за да се даде на местните администратори гъвкавостта, да се справят с неочаквани кризи, на каквито станахме свидетели в последните месеци, не само в съседна Гърция, а и в редица други държави членки. Докато териториалните различия в целия Европейски съюз остават, пандемията от COVID-19, изменението на климата и руската война срещу Украина създадоха нови неравенства и влошиха съществуващите структурни уязвимости. Местните и регионалните лидери смятат, че само чрез силна и реформирана политика на сближаване Европейския съюз би могъл да се справи с тези икономически, социални и териториални различия във всичките региони на Европейския съюз. Всъщност и това като цяло е философията и концепцията на регионалната политика или политиката за сближаване. Тя с тази идея е създадена. Членовете на Комисията по политиката на териториално сближаване и бюджет на Европейския съюз в Европейския комитет на регионите приеха с единодушие проектостановище относно бъдещето на политиката на сближаване след 2027 година, когато сегашния 7-годишен дългосрочен план на европейския бюджет приключва. Председателят на комитета на регионите Васко Алвеш Кордейро, който е част от партията на европейските социалисти, и председателят на въпросната комисия на по политика на териториално сближаване и бюджет на Европейския съюз Емил Бок, който е от НП, са съдокладчици на текста, който очертава визията на европейските градове и региони за бъдещето на политика, чиято роля следва да бъде засилена по отношение на други инвестиционни стратегии на Европейския съюз. А във втория ден, в петък, 29 септември, президентът Кордейро представи исканията на Комитета на регионите на масата на министрите от Европейския съюз, отговарящи за политиката на сближаване, на неформалната среща в Мурсия, свикана от Испанското председателство на Съвета на Европейския съюз. На нея президентът Кордейро заяви, цитирам: "Това проектостановище следва смел подход за подобряване на политиката на сближаване и гарантиране, че тя ще остане основната инвестиция, обхващаща всички региони и подкрепяща ги в управлението на структурната трансформация, свързана с зеления и цифровия преход. Като съдокладчици споделяме общото разбиране, че политиката на сближаване не може да оцелее, ако останем чисто отбранителни. Трябва да запазим и надградим това, което работи добре. Трябва да подобрим това, което трябва да се подобри и трябва да променим това, което се нуждае от промяна. За следващия програмен период предлагаме сред много други аспекти Европейския пакт за партньорство, който би улеснил бенефициентите управлението на средствата от кохезионната политика. Опростяването трябва да се превърне в водещ принцип за политиката на сближаване и ще обсъждаме бъдещето на политиката на сближаване с министрите от държавите членки тук в Мурсия на формалния съвет по сближаване по-късно през тази седмица." Край на цитата. От своя страна Емил Бок, председател на Комисията по териториално сближаване и бюджет на Европейския съюз в рамките на Комитета на регионите, градоначалник на Клуж-Напока и бивш министър-председател на Румъния, заяви следното, цитирам: "Политиката на сближаване е спойката, която държи Европейския съюз заедно. Трябва да се запитаме, искаме ли Европа с дълбоки пропуски в развитието или искаме Европа без изоставен регион. Без силна кохезионна политика ще видим края на мира и демокрацията в Европа. Това е политика, която генерира конкретни резултати на място, пътища, училищни центрове за високи постижения и много други. Политиката на сближаване ще продължи да инвестира във всички региони, за да помогне на регионите с нисък растеж и ниски доходи в южната част на Европа да наваксат изоставането, но също така и за справяне с така наречените джобове на бедността в по-богатите държави членки. Основните принципи на политиката на сближаване като негов принцип на партньорство, и териториален подход трябва да бъдат защитени. Имаме нужда от по-прости и по-ясни правила. Принципът не вреди на сближаването трябва да се прилага за всички политики на Европейския съюз, така че те да подкрепят целите на социалното, икономическото и териториалното сближаване." Край на цитата. Ако трябва да обобщи основните изисквания искания на проекто становището, те са
макроикономическите условия да бъдат премахнати, тъй като структурните фондове не могат да бъдат държани заложници на национални решения. В края на крещата те са насочени именно към регионите. Всички европейски региони следва да останат допустими за финансиране и в бъдеще. Моделът на споделено управление, многостепенното управление и принципът на партньорство следва да се запазят като ръководни принципи на политиката на сближаване след 2027 година. Целта за териториално сближаване трябва да бъде обвързваща за всички други европейски политики. Цялостната структура на финансиране следва да бъде опростена поради наличието на множество фондове, пряко или непряко предназначени за сближаване. Създаването на механизъм за гъвкаво използване на средствата в случай на извънредни кризи, без да се възпрепятстват дългосрочните инвестиции. А се предвижда въпросното проекто становище да бъде гласувано на пленарното заседание на Комитета на регионите в края на месец ноември, на 29 и 30 ноември. Съответно, комисар Ферейра в своята откриваща реч заяви, че политиката за сближаване е насочена към регионите и тя може да бъде много по-ефективна, ако бъде много искана, много търсена и много разумно използвана от самите региони. Съответно, на 9 октомври Комитетът на регионите ще публикува своя годишен доклад за състоянието на регионите и градовете, предоставящ моментна снимка на най-належащите предизвикателства, пред които са изправени регионите и градовете в цяла Европа, както и решение от място за информиране на политиката на Европейския съюз. Връщайки се от Испания в България, аз искам да споделя удовлетвореността си, че ще имам възможност да представя Стара Загора като регион в рамките на Европейската седмица на регионите и градовете, която ще се проведе следващата седмица в Брюксел, и ще имам възможност да говоря за възможностите, които стоят пред Стара Загора като един от най-динамично развиващите се региони в България. Надявам се, че ще успея да се справя с това предизвикателство и с тази толкова важна за региона ни задача. Това беше всичко от мен за днес. Останете с програмата на телевизия Загора.